Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играем Shadow of Mordor. Защо реши да започна поредица на тази игра, понеже играта е много яка и освен това има следваща част, Shadow of War. Така че първо ще минем тази и съответно ако искате да изгледате цялата и след това ще продължим с Shadow of War. Сега, слушайте историята, за да знаете за какво се разказва и какво ще правим в играта. Тя е малко дълга, но ще я изгледаме цялата, за да разберете и след това да няма неясности. Освен това, да допълня, че играта ми е с всички DLC-та, така че ще разгледаме абсолютно всичко, което има в нея. О, ето ме и мен. Мъртвецът, който сега ще разберете какво ще види. Реално сега сме мъртви, ако не разбрахте. По-скоро прокълнати, не мъртви. Това е артефакт, който ще ни върне към спомен. И има още такива по време на играта. По този начин ще разбираме какво се е случило в определени части. И да, направено е доста яко. Интересно защо винаги правят така, че старите да надживяват синовете си. О! Така. Синко! Слаб си, нали знаеш? Ще бия. Ако можех да го бия, чак да го размажа с алаче, не ми дава. Мога само да доджвам. А, ето. Кръц, кръц, кръц. Айде, загина. Опа, прехвърлихме се към истинската битка. Аха, добре си. И след малко като се гътнеш ще видиш. Екзекуция! Айде, крът! Но, много ми харесват комбутата как са направени. Чай са. Да ти помогна, сине. Има ли още? Охо, ето го! Ела тука! Мръсно животно! Сега да го довършим, да помогнем на детенцето. Има ли още? Къде бе? О! Хало! Ела тука! Опала! Нещо дойдоха повече, а? Това тук все още е нищо, де после ще видите какво става по-нататъка. Чакай, остави ми го, остави ми го, той е мой. Пази се, сине! Сине! А, така. Давал, травал. Колко време ще умира този, бе? Освен това, по време на играта ще отключваме нови умения, руни и такива неща, ще може да подобряваме своите оръжия и различни глупости. Да придобием умение да контролираме едни зверове, така че има много много интересни неща в тази игра и няма да ви бъде скучно. Ето я и жената. Сега още едно споменче.
Ти ефекти много ме кефят. О, със скитката. Уляла. Жено, имам цвета за теб, изчакай ме. Изчакай ме. Стелт мод. Спипах те. А така сега ще задуша с това. О, годишнина! Браво! Сега ще умрете. I still have a few friends left in Gondor. Did you talk to my father? Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn. I say we go anyway. Yeah, I will not come willingly. There must be a better life than this. Not now. But soon. Така, време е за криница сред оргите. Чакай сега, ние защо не бягаме навън, а бягаме навътре? Това е малко тъпо решение. Така. You are going to die! Мале! Той го усъкатих. Ела тука. И сега. Господин Поседен. Аллах Акбар. Кръц. Оле, жената. Еми, май ще се наложи да го хвърля. Ле! Мале, разбихаме. О, искат ме жив. Супер. Значи ще живея. Не, не, жено! О, леле! Чакай, бе! Та заболя. Синът ми, жена ми... Още някой не може да ви вземете, а? Оле-ле! То пиче, мре! Айде, потече! Айде още малко! Аха! Опа! И тук потече. И аз съм последен. Ух! Тия ужасяващи звуци. Бум! И сега, аз съм тук, в света на... и аз не знам кое. Now do you believe me, Ranger? What has happened to me? Banished from death, cast adrift between the worlds of light and dark. Ето, аз ви казах началото. If what you say is true, then how do we break this curse? We find the one who cast it on us, the Black Hand of Sauron. Ехе, докато го намеря, ще се видя във зор. Повярвайте ми. Та музика ме нахъства. Чувствам се като маймуна. Middle-earth, Shadow of Mordor.
Сега започва истинската битка. Left control reforge. Така. Unlocking forge towers unlocks the raid memories. Така. Супер. Добре. Значи имаме мисии. И друго какво имаме? Да видим сега. Така се движа, скачам. О, има дракони, това ми харесва. Обичам драконите. Стъпих на земята и веднага орки. Чакай малко, бе, защо веднага? Май избрах грешното място. Имам лък. Хедшот. Е, защо не умря, бе? А, трябва повече да задържа. Леле, слоу моушън, не си изключи. Бой! Чакай той да му тегля ножа. А така. Остана само ти. Ела тук. Много сме злобни обаче. Така. Леле! Какво е това чудо? Далеч от мен, мишко! Ох! Ох! Какво направих аз? Дем! Добре. Значи трябва да го изпечем жив, а? Среща с духовете. Найс. Чай са. Крът! По този начин го контролираме и всъщност му бъркаме в главата реално. Айде, изтепелихме го почти. Сега. Значи, мога да избирам. Не, също не мога. По този начин отлучваме знания за някакви капитани. Окей. Супер, показва ни къде се намира. Не мога да си го направя таргет. Супер. Ама аз не искам. Бягай! If one can trust an orc, trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie. Да, както си помислих, бъркаме му в главата и мислите му не може да лъжат. Супер! Ние сме магиостици! Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Значи, gold иконите са за историята. Red иконите са Power Struggles. Така, дето може да си отключваме нови абилитита и тия белите са някакви мисии с неща, които се събират и за дейти и такива простоти. Окей. Това с ръчичката е дето има хванати хора и трябва да ги спасявам. Това другото е The Spirit of Mordor. Дъра. Окей. Еми. Чейса. Тук е някаква простотия, която обаче не ни трябва. Назад. Ето тук сега имаме weapon и руни. Имаме различни руни, сега мога да си сложа някоя на меча. Ядиме, значи това е за critical. До extra damage не ми трябва. Така. Ето това ще сложа за сега. На лъка имаме също две руни. Headshot damage и добре, ще го сложа на него. И имаме и dagger. Stealth kill.
И чашниците от кила слагам. Тук не сложих нещо, добре, сложил съм всичко. Супер, имаме такива неща, които не ни трябва тук, артефакти и глупости. Апгрейди, които все още обаче не мога да направя, понеже нямам точки. Имаме атрибути. Тук също нямам точки. И това тук е прогреса съответно на мисиите. Промъкам се около този, убивам го. Останаха тези, обаче този ме видя обаче. Добре, демит. Чай сега, как се активираше тази глупоста? Не помня. Демит. Добре, по-нататък ще го отключим. Сега да ги убием първо. Я да им. Не, този ми прекъсна финишера, ей. Убих ли ги? Да. Така, сега да си го взема. Айде, де, върви. Ето тук. А, всъщност това е била мисия. Еми, да я захващаме. Трябва да убия за 3 минути 10 пъти с стелта. Това ще бъде трудничко. Демит. Не трябва да ме виждат. Thanks a plenty, stranger. Добре, този сляп ли е отстрани? Добре, хили се, хили се, хили се, колкото искаш. С тел мод без да ме видят. Леле, това ще бъде трудно. Все пак убих вече трима. Е, там отсреща този може да ме види обаче. Това е малък проблем. Ева тука, приятелче. Колко станаха? 5 човека. Чакай бе, какви хора, те са орки. Не! Мале! Този за малко да се беше обърнал. Този на къде зяпа? Окей, натам зяпаш. Гледай си, гледай си, гледай си. Ая! Останаха двама. Само да не се проваля. Ох, този пък гледа на там. Демит! Чакайте, ще се върна. За онзи там. Той е малко назад, ама няма как. Добре. Това е изи. И последен човек, дори да ме видят, реално ще съм изпълнил мисията. Чакайте сега обаче. О, те гледат на тук. Това е малък проблем. Сега как да го измисля, така че да не ме видят. Да отичам за онзи там. Чакайте. Ето така. От тук от там, от тук от там. Сега се катеря по това. Айде, нинджо. Така. Настрани, настрани, настрани. Каква маймуна съм само. Така. О, здравей, приятелче. И готово. Минахме мисията успешно. Плюс бонус. Защото го изпълних за определеното време. Сега получих някаква награда. Я да видим. Опа, не тук. Апгрейди. А така, имам още един ability point. Може да стънваме енемита. Това е добро. Я да видим това какво беше. Aerial takedowns, не. Не. Оу! Това е добро, но все пак ще избера ето това нещо. Така. Следват атрибутите, ще си вдигна крафтан и... Кое? Фокуса. Готово. Това тук не ни интересува и сме готови.
ето сега тук вече имаме наистина артефакт, то си го пише. Така, я да го взема. Пикъп. Да видим какъв е той. Това се правиха билки и такива глупости, но не ме интересува. Така, хора, тук сега трябва да си падне бой, за да стигна до мейн квеста. Така че започвам с един стелт хил и след това естествено ще ме видят. Така че бой, един хедшот, втори, трети обаче не го убих. Добре, няма значение. Започваме битката. Бум! Так, какви сте нагли. Сритък ли та? Сритък ли та? Ела тук. Няма да ви се дам, нали знаете? Как се взимаш от него, бе? Добре, това не го помня. Оу! Стой! Убих ги. Така. Еми, следва мейн квеста, отиваме към него. Стой, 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 стой! Започваме го. Да видим какво следва сега. Оле, кой е това? Това е човек! Не, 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 не! Гадни орки! Прибраха го. Why use your human sight to track the Uruk? I see more than any mortal. Браво на теб. Добър си. Еми, ето го нашия човек, който трябва да убием. Леле, мале. Добре. За да получа бонус, трябва да екзекутирам първо арчерите. Еми да се захванем. Малко сте от кючета. Няма да се зле. Така, освен това тук мога да си взема стрелички. Тези елф. Защото мога да ги взема и по друг начин, само че не помня как беше. Така. Ела, приятелче. Аз бонуси не отказвам. Там имаме Intel. Но... чакайте сега. Айде, де, качи се! Гледайте го, той е моя. Не иска да се... ще ме кара да заобикалям. Тук пък дали няма да ме видят. Край, той ме видя. Чакайте, трябва да го екзекутирам. Трябва да го екзекутирам, защото ме видя. Абе, те арчерица на много тъпо място. Знаете ли, че може първо да се захвана даже с другия? Не ме интересува за бонуса вече. Я да видим. Ще успея ли да ги убия? А, ето го единия. Ей, другият е... ей, там. Еми, окей, първо арчерите. Ето го нашият приятел. Така, газ до дупка. Опала! Тишина! И е време да се захванем с него. Опа. Бум! Главата! Бум! Скачам! Аркел, out of nowhere, какво стана, бе? Леле, това се побърка! Здравей, приятел, че много си красив. Този има интел в него! Трябва да го пазя по някакъв начин. Леле, много! Тук ставам пренаселено, знаете ли, а? Имам два елфшота. Еми, дайте да ги използвам. Съси се таковало. Чакай. Няма да успея да го взема. Демит. Гледайте ги как тичат маймуни гадни. Много с тебе! Как да се бие човек с 50 човека?
По-скоро даже не сте хора, да? Аз всеки път го забравям. Аз не мога да фокусирам главния изрут заради вас. Той изи. Чакай, стой! Не, то ме хвана! Нямам. Тук моля скателя, не. Ах, този хвърля. Кой ще свърши, бе? Сега ти ще свършиш. Лело, бих го. Ела тук. Ела! Мъртъв си! Така. Сега да взема каквото имам от теб. От него взимаме руни, не забравяйте. Recover all focus and health for killing a captain or one chief. Окей, това е добро. Но не смятам да го използвам. Има доста по-добри. Така. Оле-ле! Приятели, живи ли сте? А, добре, мърдате, супер. Аз съм вашият спасител. На колене! So you didn't die 10 years ago. I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain. You and I are all that remains of that garrison, Hugo. And why did you come here? Looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron. More like ran away from him. You know this man. Of course. You're staring at him. Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know? Perhaps. This is no time to keep secrets. I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts. I'll be there. Добре, шефе. Смигълс! Хелло, ма френд! Хи-хи-хи-хи. Малчето избяга на някъде. И минахме успешно мисията с нашия бонус. Фотомод туториал. Това е яко. Та хора, аз до тук ще приключвам с това видео. Ако искате да гледате поредица на играта, струшете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бори, че гледахте. Бай-бай!